Добър ден и добре дошли! За нас е особено висока чест Неврокопският митрополит да направи водосвет по случай официалното откриване на новият клуб на партия Ред, законност и справедливост Сандански и Граждански съвет Развитие за Сандански. Спаси, Господи, роди Твоя и благослови достояние Твое, поведи православному българскому народу, да съпротивния даруя и Твое съхраняя Христото им жителство. Спаси, Господи, роди Твоя и благослови достояние Твое, поведи православному българскому народу, на съпротивния даруя и Твое. Напомни ми за времето, когато живеех в Холандия. Там са много бедни от към слънце. Искам да ви споделя нещо любопитно за там. За 4 години не срещнах нито един човек, който да се интересува от политика. И разбрах защо. Няма защо да се интересуват. Улиците им са улици, училищата са училища, работа има за всички и е добре платена. Тук обаче все още не е така. Защо? Истината е, че говорим с десетки хора всеки ден и много от тях са скептично настроени и казват: политиката е мръсна дума. Политиката не е мръсна дума. Политиката е една дума, с която накратко казваме, че има необходимост да виждаме какви са общите проблеми и да взимаме решения, така че да бъдат по-добре. Местната политика особено като едно общо лозе, което обаче, за съжаление, чакаме някой друг да прекопае. Тук днес поставяме началото на нещо, смея да кажа, наистина ново. Не защото има нови имена и нови лица, а защото започваме да работим по нов начин. Затова откриваме офисът си днес с вас. Затова на поканите, които ви дадахме, имаше анкета да запишете своите имена и да посочите кои теми чувствате, че искате да работите заедно с нас, така че заедно от тук нататък, срещайки се на работни срещи по въпросите за културата, за образованието, за инфраструктурата, за икономиката на града, заедно с вас да изработим възможно най-подробната карта на Сандански, на която се виждат от една страна проблемите, от друга страна възможните решения. Затова днес ви раздадахме този бележник. Ще видите, че на него на всяка страница има въпрос или тема, защото и в бележника, а и въобще по принцип няма място за общи приказки. Проблемите винаги са конкретни и решенията винаги са конкретни. Може да започнете от това да посочите какви проблеми има на вашата улица, какво трябва да се направи там. И защото, разбира се, градът не е просто съвкупност от улици. Някои от вас са били или са учители, други работят, например, в шивашкия бизнес. Бъдете смели, говорете с приятелите си, пишете, идвайте при нас. Всеки вторник и четвъртък сме отделили само за среща с вас. А когато правим тематична среща, ако сте отбелязали, че се интересувате от съответната тема, ще ви каним. И мога да ви обещая само едно, защото то вече се случва. Когато се съберат хора, не на кафе или в ресторант, а при нас в офиса, да говорим с конкретна цел, промяната се вижда веднага, защото се виждат стари приятели, завързват се нови приятелства, но най-важното е, че се вижда, че има и други като вас. Има и други хора, които искат това, което вие искате. И има и нас. И заедно искаме да начертаем пътя напред. Така, че да не е необходимо да се вярва, че може, а да се вижда, че вече го правим. Ако не сте взели от бележниците, за които говоря,
моля заповядайте при нас. Аз се казвам Радослав Райков. По всички въпроси относно граждански съвет за развитие на Сандански може да се обръщате към мен. Благодаря ви. Благодаря ви, че дойдохте да открием заедно с вас нашия нов клуб. В този клуб постоянно ще намерите работещи, млади, ерудирани, креативни хора с ново мислене. Както от Сандански, така и специално от София, които ще идват тук, за да помагат за развитието на нашия град. Искаме да поставим ново начало. Искаме интелекта да бъде над примитивизма. Искаме да покажем, че Сандански има своето бъдеще не така, както е било досега, а по нов начин, с нови хора, с нови идеи, с нови възможности. Необходимо е в Сандански да има в истинския смисъл на думата интелектуален и административен капацитет, за да може града да посрещне новите предизвикателства. Днеска е прошка и аз искам прошка от моите съграждани, че през годините направих много повече за други райони, колкото за моя град. Сега обаче тук искам най-открито и много ясно да кажа, че ще използвам цялото си влияние и възможности този път да помогна на Сандански, така както никой не го е правил до сега през тези 25 години. Няма да щада време и винаги събота и неделя, когато имам възможност, ще бъда тук до вас. Вашите проблеми ще бъдат отнасени на най-високо ниво за решение и може да разчитате така, както сте разчитали през тези два мандата, когато бях народен представител. И в заключение искам да ви кажа, че сега е момента да направим за Сандански това, което беше пропуснато през тези 25 години. Тези нови възможности се отварят сега и може би ще бъдат за идващия един век уникални, неповторими и не бива по никакъв повод да ги изпуснем. Накрая е много важно да ви кажа и за да спрат всякакъв вид интерпретации, да бъдем много ясни и категорични. Да, ние имаме претенции и считаме, че можем да предложим на нашия град, разбира се, с вашето мнение, съучастие, с вашите действия, един нов и силен управленски екип. Затова искам да знаете, че нашия кандидат за кмет, нашите кандидати за общински съветници, нашия управленски екип през този период 2015-2019 ще бъде избран от вас, така както сме ви поканили тук на откриването на нашия клуб. По същия начин всички ще бъдат поканени, когато трябва да дадат своя вод. Така както днес получихте тефтер, за да дадете вашите предложения във всяка една сфера за управлението на града и общината, по същия начин в същите подобни тефтери ще напишете според вас кой може да изпълни тази програма, която я пишат гражданите на Сандански.
Искаме да пресечеме тази порочна практика някой в кабинетите някъде да пише програма за схеми, за далавери и за комисионни. Това трябва да се спре веднъж за винаги. Трябва гражданите да бъдат съпричастни към управлението на града, да дадат своя дан и да се направи веднъж за винаги прозрачно и отворено управление, което гражданите могат да контролират, така както избират, да могат и да отнемат права. А това може да се случи само и единствено, ако сме активни, ако всеки един от вас покаже, че е съпричастен с живота и управлението на града. Още веднъж искам да ви благодаря, да ви кажа, че всеки един момент сте добре дошли тук в клуба. Не жалете екипа, който съм поставил, той е за това да може да ви отговаря, да бъде адекватен, да ви показва пътя, решенията, позициите, възможностите, така че не ги щадете, обръщайте се постоянно към тях и живот и здраве, много скоро ще се събереме отново заедно за следващото съвместно събитие. Благодаря ви и на добър час!